Мария, здравей! Много ми е приятно, че днес ще ми отделиш време и ще си поговорим за такова хубаво нещо като коучването и като коучинг процеса, който всъщност аз изобщо не познавам от първо лице единствено число, защото не ми се е случвало, така да се каже. И в опитите си да се подготвя за нашия разговор, гледах, четях разни неща, но честно казано, не успях. Така не мисля, че съм се подготвила достатъчно добре, защото осъзнах в процеса, че всъщност коучинг е нещо, което можеш да усетиш на своя гръб, а не толкова колкото нали, теоретично да четеш. Можеш ли да ми кажеш откъде се получава това разминаване? М, Да, мога. В последно време ползваме изключително много чуждици, думи, които са кухи и празни от съдържание за нас, просто защото са модерни. Коуч е една от тях, макар че тя вече съвсем не е модерна, повече от 10 години и я използваме, но да, тя е влязла като една паразитна фраза, някакво обобщаващо за ментори, обучители, треньори и така нататък. Нали, етимологията е от английската дума коуч, или треньор. Но всъщност основната разлика между чистия коучинг и всички тези, които казват, че са коучове, е много съществена и тя се състои в това, че коуча задава единствено и само отворени въпроси. Той не учи, той не менторира, той не консултира, не терапевтира, не съветва. Единствено и само отворени въпроси, които отразяват казаното от клиента и му помагат да намери най-балансираното решение за него, според неговата ситуация и ресурсите, с които разполага той. Добре, за да си построиме къщичката както трябва, нека да се върнем на основите. Какво всъщност е коучинга? Мгм. Коучинга е равнопоставено партньорство между коуч и клиент, в което изцяло се вярва в целостта на клиента и в това, че той има целия ресурс да се справи. Коуч единствено отразява казаното от клиента, провокира го към осъзнаване в различни аспекти от живота му, съответно го подкрепя да направи план за развитие, да дефинира малки първи стъпки, начините по които да обезпечи възможните пречки, които би могъл да срещне по пътя, съответно да помисли какво би могло да го подкрепи. Често използваме така наречените котви, т.е. някакви мънички неща, които да го връщат на пътя, когато се отклони. И съответно любимия въпрос на всички, който ми задават и на мен е как ще се възнаградиш за постигнатото. Добре, ти каза, че горе-долу, доколкото разбирам, от точка А до точка Б, хората, които имат нужда от твоите услуги, предполагам, че това се е случило и с пете участнички по време на този тази 3-месечна коучинг сесия към фундация Мама има работа, да стигнат до точка Б. Та, кога хората разбират, че са стигнали до там, докъдето са искали и какво се случва след това? Много интересен въпрос. Кога разбират, че са стигнали? Може би започват да го чувстват, започват да го живеят. И винаги стигат до там, когато осветлят ценностите си, най-дълбоките си ценности. Защото изключително често се случва да възприемаме някакви еталони на поведение, на някакви норми на постижения, въобще неща, които не са наши, те са извън нас. Живеем в такъв свят, в който ни провокира да правим повече, а не по-качествено. Провокира ни да искаме, да можем, да се справяме, нали, куп неща, които ние залагаме като наша, как да кажа, еталон за качество. Тоест, ако аз не се справям с това и това, и не съм, нали, всички тези неща, т.е. аз не струвам. И това е, така да кажа, една от основните теми на повечето хора. Това е усещане за недостатъчност или пък съответно прегарянето вследствие на опитите да покрият този висок стандарт, който залагат сами за себе си. И всъщност, когато стигнат до своите собствени изконни ценности, те разбират, че много от тези неща не са им нужни или че стандарта им е твърде висок и трябва да бъде малко намален. И тогава нещата коренно се променят. На всички през целия процес на коучинг взаимоотношението, често задавам един въпрос, който присъства задължително на първа сесия и то е по принципа на Парето, който гласи, че с 20% от усилията в 20% от времето постигаме 80% от резултатите.
Ги питам, кои са твоите 20%? Къде ако насочиш фокуса си, ще донесе 80% от резултатите във всички останали приоритети, които са ти важни. Мгм. И знаеш ли, много често, даже почти винаги, 20% са насочени към нещо много лично. Време за мен, спорт, изкуство, някакво хоби, нали? Нещо, което зарежда човека и му дава, както на клиентка вчера се изяви, пълни ми мелницата с вода, нали? Което е супер, Хубаво. супер яко. Да, и всъщност още на първия месец, понеже ние винаги засичаме, като мине един месец, я да видим сега какво се е променило тук в твоите приоритети, как усещаш нещата. Всъщност те сами отразяват за себе си, че в някои от секторите са сложили твърде високи очаквания и всъщност те нямат нужда от толкова високо постижение, но пък определено секторите с техните 20% са се повишили и това им е напълно достатъчно, за да се чувстват удовлетворени в останалите аспекти от живота си. Да, ако трябва да отговорим с едно изречение на въпроса, разбира, че са стигнали там, когато срещнат себе си по пътя. Срещайки себе си по пътя, там Много насетне виждат яко го каза, справедливо. много готино. Аз всъщност това, което като препратка ми се струва, че май да казваш не и да се отказваш, всъщност отказването е доста трудно, защото може би много така съм забелязала, че много обичаме да се вкопчваме в някои неща и да to let it go, нали, както се казва, да го пуснеш е доста трудно. Има един комик, който той вика, тъмън се научих да казвам не, защото прочетох книгата, нали, да се научим да казваме не. И изведнъж излезе книгата как да казваме да. И вика, аз вече не знам какво да правя, нали, смисъл не и да казвам да и да казвам. Но всъщност това много ми допадна за това да махаме неща или, не знам, роли или каквото, всеки кой каквото. Според теб, човек лесно ли, или от твоя опит, хората лесно ли успяват да се откажат от, от неща? Дори и от идеята за себе си да бъдеш някой, да речем да си CEO на, не знам. Мгм. Ами не е лесно. Трудно е. Дори доста често, дори след като познаят, нали, най-изконните си ценности, те трябва да се борят със себе си, защото всичко това, за което говориш ти, е едно огромно петно в мозъка, което е комплекс от синаптични връзки. Нали, има абсолютно биохимично обяснение за това и защо е трудно. Което най-общо се нарича навик, така че да го разберем по-лесно. Но това са изключително много невронни връзки, които са свързани в много силна комбинация и те никога не изчезват. И въпреки, че си познал най-дълбоките си ценности и си дефинирал ролите си честно спрямо себе си, е много трудно да запазиш дисциплината и постоянството, да казваш не или пък да казваш да там, където е необходимо, просто защото ти вече имаш един много силен стар навик, който не изчезва. Единствено и само му се взема силата, ако с дисциплина и постоянство ти упражняваш новия, така че той да стане също толкова силен, също Замени. толкова голям и да, буквално да му се изземе силата. Но трети момент е, че дори да спреш за мъничко с новия, стария веднага се включва на бекъп. И тогава вече идва предизвикателство, нали, в един момент, всяко стана така добре, ми се случваха неща, така да се върна обратно. Добрата новина е, че винаги можем да се върнем обратно. Въпросът е, че изисква много осъзнатост и усилие. Разбира се. Добре, да се върнем на участничките. За тези 3 месеца те са стигнали, всеки е направил, нали, нещо, постигнал е каквото е решил, тъй като в проучването, което междинното, нали, пуснахме, че така са 100% удовлетворени, а пък голяма част са и надминали очакванията си. Тоест, след една коучинг сесия или след този процес на коучване, какво се случва с тези участници? В смисъл, какво продължават ли да имат нужда да бъдат коучвани? Защото, например, при психотерапията, психологията ни, психолозите казват, нали, много от тях, че има хора, които са абсолютно депендент и така трябва да бъде. Тоест има хора, които имат нужда от това нон-стоп. Имат други, които са буквално на периоди, в смисъл нещо се случва, те трябва да го изядат, нали, да го сдъвчат и след това нямат нужда. Как, къде е коучинг в цялото това нещо? Това процес на зависимости. Изключително строго индивидуално е, но от гледна точка на зависимостите, радвам се, че го споменаваш това, има една много контрастна разлика между процеса на терапевтиране, консултиране и на коучинг. Да, терапията и консултацията предполага, че това нещо може да се случва неограничен брой пъти.
Но чисто според етичния код на ICF коучинг може да продължава максимум 6 месеца. Идеята на коучинга е той да постига резултати. И именно защото е резултатно ориентиран процес, то още в самото начало сключва споразумение. Какво очакваш ти от този процес? Какви са стъпките, които искаш да изминеш? Къде искаш да стигнеш? И през целия процес ние работим за стигане до това крайно желание на клиента. Като преди да приключи периода на партньорството, правим изключително детайлен план за саморазвитие от тук насетне, в който слагаме една голяма цел, раздробяваме го на по-малки, даваме времева рамка, кога, колко време е необходимо да се изпълни нещо. Съответно, набелязваме техните котви, които ще им помогнат да се връщат на пътя, ако случайно, нали, Да, а, са поспрат, както са говорихме малко отклонили. по-рано. Да, и всъщност той им дава един куфър, пълен с инструменти, който им помага изключително много те да продължат самостоятелно. Разбира се, има случаи, в които някой решава на поискване, абе тук нещо, нали, не мога да се справя, имам нужда, но това предполага да са единични сесии. Няма го този момент на патерицата, която да те подпира постоянно по пътя. Мгм. Силно им е трудно. И излизайки от процеса, както една клиентка каза миналата седмица, душата ми е осироча, не знам какво ще правя. А, но това е само в началото, докато повярват, че могат да се справят, но ние набелязваме изключително много тригери за това как да се справят в такива моменти и как да си ги отключват, така че да могат да продължат по най-добрия начин сами. Тъй като в тези 3 месеца ти, освен че си коуч, по принцип това ти е професията, нали? Освен че си майка на едно прекрасно детенце, имаш си семейство, ти така успя по някакъв начин, не знам, професионално, да коучваш 5 дами едновременно за този период. Как успя да бъдеш фокусирана така, че все пак, нали, 5 души са, това не е един? И тук идва ролята на моята лична работа с мен самата. Аз също работя с много коучове, с колегите постоянно практикуваме помежду си, нали, коучваме сериални теми, работим с ментор коучове също така. Това изключително много ми помага, но ако има нещо, което най-много да работи за мен, е това умение, което продължавам да надграждам, защото съм го развила, но със сигурност има още накъде вечер да събличам от себе си човека, който е бил през деня. Тоест да не оставям в себе си нищо от изминалия ден, нито хубавите, нито лошите емоции. Просто да стигна до моя център, с който да се събудя сутринта и да започна абсолютно ново, необременена от предходния ден нещата, които са се случили до момента. Така че да мога да бъда напълно аз себе си в всеки един аспект от ежедневието, защото освен коуч, както казват, и много други неща, това са различни роли, които предполагат различен тип присъствие. Можеш да ми кажеш това метафорично събличане вече? А, м, Тъй като аз лично срещам трудности в събличането. Та, много често вечер предъвквам неща, със сигурност, нали, не съм единствената. Даже имам, нали, през нощта не мога да спа, нали, когато така съм се заредила доста емоционално, нали, не много положително, очевидно. Просто се чудя дали това идва с практиката или, примерно, ти ползваш някакви тайни методи на магиосник, които искаш да споделиш с всички останали обикновени хора. В смисъл, как се случва? Това е много готино, което каза. Супер метафора. Ами, тайната е изключително тривиална, защото се крие в най-простичките неща, в които всички категоризираме като твърде прости и просто не ги правим, а те работят. И се отнася именно до това да си подреждаме главата, да се питаме кои сме. Лично аз сутрин в 5 ставам, пиша си дневник, в който буквално слагам всички неща, които ми се въртят в главата, нали, някакъв шум. А, Пречиствам ги, изчезват, правя си план за деня. Буквално се настройвам за старт на деня, в който влизам просто аз, просто себе си, отвъд всичките си братвежи, притеснения,
въпроси, неясноти. И така. Всички ги имаме тези неща, които казваш. Нали? Дори най-добрите и коучове, и психолози и Да, така да. нататък. Всеки си има лични емоционални моменти, от които му е трудно да се отърси понякога. Но се касае до това да търсим центъра си, да търсим баланса си, който е отвъд всички роли. Всъщност той е в основата на всички роли, но трябва да бъде неприкосновен. И понеже зачекнахме темата за баланса, нали, това баланс, който всички търсим. Леле, но не знаем как да го стигнем. Да. Най-честото схващане е, че ако си напълним графика с 35 таска, задачи и още 10 чакащи, нали, на заден фон да минават измежду И другото, деня от 24 става повече на часа. да. И сме много продуктивни и много балансирани. Абсолютно не. Нали, просто няма как да стане. Напротив, точно обратното трябва да е. Задачите да са малко, така че да могат да се постигнат. Нали, те има твърде много методи за управление на време, нали, които аз също ползвам и ми помагат изключително много, но задачите трябва да са максимум 5. Мозъкът мисли 3 плюс минус 2. Така че максимум 5, така че да наистина да са реалистични, да можем да ги постигнем, но да не забравяме, че никога няма да мине. Това ще мине и ще дойде друго и винаги ще има нещо на дневен ред, което ние ще очакваме да изчезне и баланса ни да се върне. Баланс ще има само единствено тогава, когато ние сме наясно с себе си, обръщаме си необходимото внимание, даваме си заслуженото време и подхранваме този наш център, който ще ни помогне да балансираме във всички останали роли. Много готино го каза. А ти какво научи или кое те изненада през тези 3 месеца? Защото сега, каквото и да си говорим, имаш, нали, клиенти, но 5 души за определен период от време, това си е доста. Да, те бяха повече от 5, нали? 5 бяха само дамите от А програмата. да, аз говоря за Но програмата. това, което научих за себе си, беше много отрезвяващо за мен, че когато съм много натоварена от твърде много задачи и неща, които трябва да се случват на дневен ред, в взаимоотношенията с детето си, аз смесвам ролите на майка и родител, които са изключително различни. И виждам как едното и другото се отразява и върху нея съответно се връща обратно и към мен, и как динамиката коренно се променя. Това за мен беше изключително отрезвяващо осъзнаване. Това е много готино. Добре, какво научи не знам, за участниците или всеки път, нали, когато се срещаш с нов човек, нов клиент, какво научаваш, какво се взимаш от тези хора? Мгм. Това е двупосочен процес. Винаги има какво да вземеш. Безспорно, слушайки техните казуси, мисли, мен винаги ме е вдъхновявало изключително много как различни хора по различен начин стигат до едни и същи заключения, до Мгм, едни и същи неща. мгм. Това супер много ме зареждаше и в този процес. Но това, което научих за тях, може би и за себе си, е, че сложени под общата шапка майки, работещи майки, Мгм. всички имаме много сходни предизвикателства, само контекстът е различен и всъщност голямата разлика и промяна идват от това. Че ми пада батерията. Да, идват от това как наистина ги посрещаме и по какъв начин ги комуникираме сами с себе си. В каква степен им придаваме стойност и важност. И доколко това резонира с нас и с нашите ценности. Добре, можеш ли да ми кажеш, ти каза, нали, че имаш коуч. Кой е твоят личен коуч? Мгм. Ами те са няколко личните коучове, професионални. Да им правим ли реклама? Ги спомен. Предимно мъже, между другото, в интерес на истината. Само ментор коучовете ми са жени. Иначе персоналните коучове, с които работя колеги, са мъже. Това е изключително отрезвяващо за мен, защото мъжката енергия е неутралната гледна точка на нещата, които ние жените сме способни да катастрофизираме, нали, да драматизираме изключително много. Е много готино, когато един мъж с лека ръка, нали, няма драма, нали, къде Да. е проблема. Да, за мен е изключително полезно това. Но
Дъщеря ми също се явява за мен един много добър коуч, тъй като тя се научи да задава много силни коучинг въпроси и често ме оставя безмълвна. Но и това, което споделих с размиването на ролите от моя страна, е изключително показателно в нейното поведение, което също ме връща навътре към мен, за да преосмисля какво и как правя. Но има едно момчето в квартала, което ходи по паркингите да почиства колите. Той изглежда малко налудничаво, но всеки ден този човек, който живее толкова, не знам, според мен, простичък начин на живот. Той няма толкова много ангажименти като нас или неща, за които да дерзае постоянно. Успява да бъде с една огромна, широка усмивка, без значение дали навън е 45 градуса или минус 15. Поздравява абсолютно всички от квартала, познава ги поименно, винаги ще те спре, ще те попита как си, къде отиваш, как е минал денят ти. Нали? Което за мен е изключителен mind opening, защото често аз в края на деня, срещайки го, съм забързана, сърдита, нещо начумерена, нали, натварена там по пътя си. И когато го срещна и като видя тая усмивка, наистина спирам и се питам какво сега не ти е наред, какво ти пречи да се усмихнеш. Нали? Остави това, което е било до момента. Та, изключително много помага за това събличане на себе си вече. Много А как успяваш да се запазиш така позитивна и вдъхновена? Защото за твоята работа за мен е много, нали, отнемаща, със сигурност много награждаваща, но за мен общуването с хора е доста, нали, изцеждащ процес, особено ако влагаш, нали, сърце, душа, интелект, каквото ти спомена и емпатия, което пък е тотално, нали, изцеждащо. Как успяваш всъщност да се заредиш отново? Ти И, спомена, че имаш терапевтично писане, нещо такова каза, да, да, да. че ставаш рано, но нещо друго, нали, което... Мгм. Ами, това с емпатията е много ключово, защото, както нашия ментор коуч казва, do empathy, not sympathy, което е изключително ключово. Тоест, аз не се опитвам да спасявам хората, да се преживявам с тях нещата, да им давам правилните решения и да ги натискам да ходят по пътя, който смятам, че е правилен. За мен това наистина изцежда. Аз просто се преживявам с тях, как да кажа, най-човешката нагласа и готовност да подкрепа, в която обаче аз съхранявам себе си, защото не го приемам лично. Това не е моето. Аз съм там, за да бъда катализатор на процеса. А относно вдъхновението и мотивацията, те са изключително краткотрайни, нали, както имаше една шега, нали, траят колкото един душ. Нали. Необходимо е да се подновяват ежедневно, само че нека бъдем честни, мотивацията и вдъхновението много бързо изчезват и този драйв, който ни дават в началото, спира да бъде активен и тогава наистина идва ред на дисциплината. А, Последователността и наистина безотказния труд. Само, че това е изключително много изтощава в дългосрочен план. И нещо, което съм открила, че работи за мен е да поспра, да анализирам пътя, който съм изминала до момента, да видя колко много неща съм постигнала, колко много стъпки съм направила и колко съм се приближила към онази крайната цел, която иначе, гледайки от позицията на днес, изглежда толкова недостижима и далечна, че можеш да се откажеш още преди да си направил крачка към нея. И всъщност това спиране ми дава възможност да отчета напредъка си, да разбера колко много съм израснала по този път и съответно да си взема онова приятно, стоплящо вдъхновение и мотивация да продължа и утре по същия начин и така до следващия път, в който се изморя, просто спирам, за да видя какво съм свършила. Тъй като анализа на всичко на себе си и на процеса минава през задаването на въпросите, на мен задаването на въпроси по принцип ми е много интересно, както виждаш. Но как си сигурна, че задаваш правилните въпроси на твоите клиенти? Няма как да бъда сигурна в момента на задаване на въпроса, но уповавайки се на техниките за слушане на коучинга, има едни неща, които клиентите изказват много така измежду другото, едно тихичко, нали, направо смутлевено. И именно там се крият големите въпроси.
Дали съм задала правилния въпрос, разбирам в момента, в който завърша изречението и видя изражението на човека от среща. А, и често са правилните въпроси. Дори да не съм успяла първия път, нали, намираме го въпроса в хода на нещата. А, Основното е наистина да следваш клиента, а не да се опитваш да го водиш в посока. тъй като, нали, въпроси, нали, има и доста трудни въпроси, т.е. въпрос, който за теб може да е, нали, най-обикновено, за отсрещния човек всъщност да го връща в, да знам, травматично детство или нещо, нали, което Мгм. отключва нещо в подсъзнанието му. Как случва ли ти се да зададеш такъв пулсиращ въпрос и всъщност човека да бъде объркан, по-объркан от разговора ти с теб, отколкото в началото и какво, истинно, какво се случва, какво го правиш този човек? Мгм. Много често се случва да се зададе такъв въпрос, който да натисне някой голям червен бутон. Но тогава често идва тишина. И в тази тишина няма объркване. В нея има само отговори. Тогава той успява да си отговори на всички въпроси, защо това се е случило, как се е случило, какво всъщност се е случило, каква е моята роля и участие в това нещо. Съответно, той вътре в себе си знае какво да направи, но ако има объркване, то от това, окей, нали всичко това се е случило до момента, как да продължа. За щастие обаче коуча е на среща и всъщност всеки един коучинг разговор завършва именно с това. Какъв ще е плана за действие, какви ще са първите стъпки, какво ще те подкрепи по пътя, какво може да ти попречи, как ще обезпечиш тези пречки, съответно как ще се възнаградиш за успеха и така. Всъщност там е ролята на коуча да подкрепи, така че това объркване да се разсее и всъщност да се подреди. Но стигне ли се до такава тишина, до такъв въпрос, това означава, че сме стигнали до най-дълбоките изконни ценности, което само по себе си работи като китайска капка. Край, той вече никога повече няма да може да се върне в онова заслепено състояние, в което просто да се движи. Той винаги ще реферира към това преживяване, което свързва с поведения, неща, които са му се случили, обстоятелства и така нататък. И не би трябвало от тук насетне да си позволява да влиза отново в това русло, което би го завело до неудовлетворяващо състояние. Така като те слушам ми се струва, че коучинга много помага на хората да са много по-осъзнати. Не знам дали, дали е така. Ами, значи, тогава да си пожелаем повече хора да има осъзнати и безкрайно ти благодаря за отделеното време и за това, че си реши да си говориш с мен. Няма всеки да си вземе по нещо от този разговор. Пожелавам ти едно прекрасно лято. Много ти благодаря, Бени. На мен също ми беше много, много приятно. Желавам на всички дързост, за да си задават силните и качествени въпроси и малко повече смелост да поемат по пътя, който усещат със сърцето си, че е техен. Така че Страхотно. да се чувства повече като дом отвътре, не да изглежда красиво отвън. Прекрасно лято и на теб. Айде.